Просто съм уморена. Всеки Божи ден. Звучи ли ти това познато? Ето една истина, която никой не казва. Умората не идва само от физическо натоварване. Тя идва от липсата на страст, вдъхновение и посока. Ако си изгубила мотивацията си, ако се събужда сутрин без ентусиазъм, ако животът ти се струва като едно и също повторение всеки ден, значи е време за промяна. Не чакай перфектния момент. Той няма да дойде. Започни да се грижиш за себе си днес, защото заслужаваш да се събуждаш с желание за живот. Ако искаш, аз мога да ти помогна. Резервирай още днес безплатна онлайн консултация с мен на линка под това видео или свали безплатния постър 10 нестандартни стъпки към сбъднатата мечта. Пускам линк и те чакам. Чао и до скоро!